това видео ще инсталирам Tinder. За всяко съвпадение ще натрупвам сума по 5 лева, която смятам да даря за благотворителност. И тия 25 лева ги добавяме към уния две правила. Слайпвам, докато не изчерпя харесванията. Задължително пишем на момичето, ако мачнем по време на клипа. Опиши ни нашата първа среща. Чавим хуй. Успяхме да съберем. Винаги съм смятал, че сексапила ми струва около 5 лева. За който не знае, Tinder е платформа за запознанства, главно с цел търсене на креватни отношения. Но в България като цяло мацките си рекламират инстаграмите, а пичовете често попадат на фалшиви профили, зад които се крие мацка с едър кокъл или някой чичак, който си пада да гали млади, избръснати, прически на млади момчета. В момента съм на гости при баба в Овчи купел и ми е доста скучно. Затова ми хрумна гениалната идея, вместо цял ден да седя и да си го барам, пак да го правя, но поне да помогна малко на света. Първо трябва да си създам профил, който да събере достатъчно харесвания за добрата кауза. Това ще е трудно. Или казано по-вулгарно, трябва да крещи: той я бих го скъсал. Средно положение! Ти ли си тестен или не си? Какво означава средно? Само до средата ли си го мушкал? Да кажем, че съм бедствен. 3 снимки е златното правило. Една полугола, една близък план и една от екзотично място, за да си мислят, че сме богати. Изглежда повече от идеално. Самия аз бих си ударил една на себе си. Нещо за нас. Чикиджия, например. Харесваме скир. Успях да ще го огреба. Его на. Изядах 5 йогурта наведнъж. Това не знам дали е за похвала. Падам си да правя лицеви опори. Вай! Той ти да си е майката. И да клякаме по средата на Балтийско море. $800 клека, пичове. Абе общо взето, с мен никога не е скучно. Оглеждаме се за съсипване на живота, боцкане с потенциал за любов, пиян секс и бременност, боцкане за кеф, оставаш си на чекии, сърбиме. Но го мисля. Еми точно така. Още го мислим. Височина. Тук няма пише нищо, защото съм 1,65 и шанса някоя да ме хареса става доста минимален. И клипът ще се обезмисли. Езици няма пишем. Само френска любов и това е. Зодиаци, образования, ваксини за COVID, кво? Животни, пиене, пушене, дъра-бъра, 2 чадъра. Тия всичките ще ги оставим празни. Като последните въпроси на матурата, работа абсурда пиша. Ако напиша, че съм ютубър, шанса отново става минимален. Най-добре ще е сега тук на интереси, просто да напиша YouTube, спорт и разбира се, Netflix. Ще пръсна сливата. Дуйкаме го да търси в радиус от цяла София и сме готови. Една много интересна история. Когато бях по-млад студент, излизах с една мацка от Tinder. Чакам се, значи аз на Витушка, обаче със сигурност не бях се облякал подходящо. Мясах на клошар. Честно казано, можех да се слея с абсолютно всички клошари там. И тя идва, гледа ма така много странно и ми казва: аз си мислех, че поне ти ще си над другите. И пачата си тръгна. И сега чак наскоро разбрах какво е имала в предвид. Този букук пак ще прави реклама. Така че ако искате мацките да се подмокрят на първа среща, задължително се обличате Sub of the Rest и за бонус подмокрене код манджа 10. И сега е време да почнем да слайпваме и едновременно с това да банкротираме. Не съм толкова секси, едва ли ще банкротирам. Опа, тая е наблизо, на 23 години. Това е много добро котенце. Кученце. Воу. Та ходи на фитнес. Ще лайкна, въпреки че едва ли има шанс. Аз вече виждам, че 4 мацки са ме харесали. Шанса за 20 лева дарение е гарантиран. Стига да ги нацеля. Опиши ни нашата първа среща. Айде да се набираме на лостовете в Люлин. После ще ти дам салам. Добре, това от тия профили, дето въобще не мога да им видя как изглеждат в лицето, затова няма да го харесваме. Тия дет си татуират точно една пеперутка между гърдите отдолу. Винаги са ми били фетиш. Няма смисъл даже да цъкам нататък, направо лайквам. Добре, първата снимка е по сутиен. Това веднага значи лайк. Все пак ще разгледам и нататък. Още гърдички. Това бахти премрежения поглед. Тя тук надруса, нали? Пише, че не е пушач. Вай, колко снимки, враче.
Ти цялата галерия, бате, си бутнала. Нямам че първата снимка ме впечатли. Ще го лайкна. Тук имаме Какво е това, бе, брат? Това като тия картините, художествените галерии. Уж трябва да е нещо хубаво, ма на нищо не мяса. Няма да го харесваме. О, та има хубави очи. Чете книги. Снима си газа. Гледа така много хубаво. Ще убия. Обаче лампата толкова много и се отразила в шпакловката на лицето, със сигурност не ми допада. Така, тук имаме една снимка. Правилото, когато има една снимка, води до дизлайк. Поне аз съм на това мнение. Тук имаме жена с едър кокъл, така че Ще изям много хейт. До колко килограма приемаме? 150. 150? Да, естествено. Случва ли ти се с пълна жена да правиш секс? Никъде не се е слушал. И как са пълните жени? Огън. Добре, брат, защо това ще е първата снимка? Не ще ти гледам обиците на носа. Та гледа, все едно е готова да ми даде венерическа болест. значи тая на 20, пък изглежда все едно може да ми бъде майка. МКБЧ. Ще ударим един лайк. Тук имаме пак Татус между гърдичките. доста снимки по бански, което гарантира моя лайк. Малко е фейк в лицето, ама все пак ще лайкна. Никол на 20. Тая е висока с 10 санта над мен. Тия момичета нямат и една нормална снимка. Аз май е по-добре да взема да почна да харесвам, защото няма накрая какво да има да дарявам. Освен може би сперма. Ани 22. Много ми е трудно с лявата ръка, бе, брат. Така и щекиите. Започваме. Първата снимка е по дяволите на някакви лами. Защо? Да, това от тия, дето нямат никакви снимки. И дори че имаш биография, мен не ме интересува. Ще дизлайкна. Така започва. Снимаш пъпчето, после в дискотеката, суши, танцува на пилон, вино, моторчета, крещене. Това със сигурност не е мой тип, но ще лайкна, защото е яка. Стая изписа, че имаме общи passions. Какво е това, бе? Аз явно не съм влизал в Tinder от доста време. Ще й ударя супер лайк. Това се плаща. Няма шанс. Ние достатъчно ще даряваме днеска. Не е сигурно. Симона 34. Защо ми дава по дяволите мацки на 34? Това няма никакъв шанс. Кой пак сега звъни, бе? Корка. Какво става, бе, манджа? Че нищо. Бия змията и лайквам мацки в Tinder за благотворителност. Ай, те науча да монтираш, бе. Газе малко. Да ти купа курса? Абсурд. Аз съм беден като църковна мишка в пенсионерски дом. Не ме интересува, че ще дигна нивото. Мен ми е достатъчно, че ще си дигам патката. Виж сега, сега ми обяснява колко е добро, пусни ми един безплатен достъп, така ще преценя. Това стана бързо. Натиснете тук да се регистрирате. Сега малко шегата на страна, пичове. Учил съм в надфис, в нов български, видеомонтаж. Изкарчил съм над 10 000 лева. И все още не мога да монтирам както трябва. В университета няма ви научат на нищо. Ако наистина искате да станете професионален монтажист, да спестите време и пари, наистина с ръка на сърцето ви препоръчвам курса на Корка. И естествено, защото трябва да се изхранвам, долу в описанието има affiliate линк, с който аз получавам малка сума, ако си закупите курса през него. Тук има мацки, с които аз нямам абсолютно никакъв шанс. Ако ще и самочувствието ми е да е толкова високо И да вадех по 1 милион лева от YouTube, ще ударя лайка. ако не после, ще си ударя една. Тебе ще лайка. За сега нямаме нито едно съвпадение, пичове. Това е много лошо. Няма да има какво да дариме. Виж тая социален пушач. Какво знаеш социален пушач? Запознаваш с другите хора, докато пушите цигари. Що за живот е това? Ще ударим лайка. Яка. Сега ще направя едно матахари. Без претенции ще ударя 10 лайка. Барам нещо върже. Че иначе ще трябва да купуваме платената версия. Опа, пичове! Получихме първия си лайк. И я да видим, моля да видим. За 25 лея мога видим. Аз 25 лея няма да събера да даря. За да увеличиме шанса, продължаваме да лайкваме абсолютно всички мацки. Много хубавка. Или както казваме в Родопите, яд се е каметна. Не знам като слоят момичета толкова грим, не им ли тежи на лицето. Аз примерно сутрин като стана, моята подготовка в това да създам лицето си за външния свят се състои в това просто да си бутна главата под чешмата и да го измия. Важи и за двете ми глави. След това съм готов и всички мацки са мои. Сънищата ми. Така. Има снимка на дупето, ще ударим лайк. Ивана на 21 и е verified. Тоест не е фалшив чичко, който иска да ни го бутне отзад. Това съм почти сигурен,
че не е нейния гъс. Или поне ъгъла със сигурност е доста добре избран. Както при моята профилна снимка, където ми се очертават плочките. Та направо ма застрелва с 2 бутуша. Уж цигари, това е ужасно. Отново дупе. Буквално статистически на всеки 10 една има снимка на дупето. Аз мисля, че това вече е стандарт. Без значение. Tinder, Instagram, Facebook. Най-вероятно в бъдещето мацките, дори на погребенията, на некролога ще имат по 3 снимки, една от които ще е на тяхното дупе. Това беше много лош черен хумор. Димитрина търси дълги отношения. Отворена е и на кратки. Точно като мене. Аз търся, братче, какво дойде. Всичко под ножа, както викаше един приятел. Това е истинска история. Значи имаме един авер, буквално на времето какво правиш. Фаща 10, 20, 30, братче. И за да ръкъпа, пам, изпрати на всички. Мен това много ме очудваше. Към, за какво така правиш? Вика, брат, всичко трябва да е под ножа. Който подбира, мастурбира. Нели знаете, аз след тази реплика отидах да си правя моето любимо занимание. Вай! Бах, мамо. Та сигурно кляка. Глей какво става. Бах ти баджака, братче. Таз мацка, ако ми седне на главата, на това нещо, пичове, това е мацка, на която ти трябва голям майстор. Ако не и двама. С такива жени трябва да се отнасяме с уважение и да доставим това, което те искат. Те разполагат с много, ние трябва да дадем много. Ще лайкна, въпреки че знам колко малко мога да й дам. Вече ми става тъжно. Нямам нито един лайк. В смисъл, хем ми става тъжно, защото никой не ме харесва. От друга страна, много исках да направя някакво дарение. Много исках някоя да я поканя да се понабираме малко на лостовете в Люлин, ама така като гледам татус между гърдите, ще ударим лайка. Тя тая никога няма да ми удари на мене лайка, а поне ще я запазя така във въображението да се ударя аз една. Снимка по бански, автоматичен лайк. Тук има едно нещо, дет ми харесва. Искам да напишете в коментарите, вие на какво сте фенове? Хубави големи дупета или хубави големи дини? А за мацките, които ме гледат, които най-вероятно са 2% и може би имат проблеми с мозъка, може да напишете вас какво ви кефи. Хубаво мъжко дупе или хубави бицарки? Маля, ръката ми изглежда много малка от този ъгъл. Ча ви им хуй. Та ма гледа, все едно иска да ме изяде. Устните са претърпяли повече тунинг, отколкото аз си правих едно време колата в GTI-ката. Тоест в NFS-ато. Ще ударим лайка. Подявалите. Лайковете ни свършиха. Много бързо е. Веднага искат да плащам 15 лея. Автоматично ги прибавяме като първоначалната сума за дарение. Все пак, за да има смисъл от този клип. Сега пак кой звъни, бе? Станислав Чакъров. Ало? Манджа, ще уволняваме. Никой не купува с това промкод. Георги Шишков прави повече поръчки, пък дори ни качва клипове. Моля ви се, не дейте, бе. Имам жена, деца. Бях на почивка в Португалия, трябва да лекувам една венерическа болест. Че оправих една маймуна. Уай, от мен да мине. Днеска съм в настроение. Този път ще го простя. И кажи на твоите верни фенове, чекиджи, да си купат един протеин на Това прах. беше на косъм. Добре, че днеска съм си облякал късметлийските терлици. И все пак аз трябва да продължа да изнервям и Ани Саунда, като имам по 3 спонсора в клипа. 100 лева даже не е изкарал. Виж, толкова е зле, нали? Толкова е зле, това е истината просто. Също така, ние имаме 4 мацки, които са налайкнали, което все пак си е някакво постижение. За да видим кой на харесва, трябва да цъкнем 25 лея. И тия 25 лея ги добавяме към уния. Тъй като 4 мацки са нахаресали, т.е. това са още едни 20 лея. Опа, тук що получихме и 3 импрешена. Ще ги бутнем и тях. Още 15 лея, 75 лея. Много се изненадвам, че съм направил на някои впечатление. Не съм плейбойче и не изглеждам много адекватно. Все пак, виждате, аз снимам този клип на едни супер шукаритетни златни завивки. Като някакъв мангал, деца опаричил след бригада в Белгия. Може би повече трябваше да си поработя над профила. Ако някоя мацка се разпознае във видеото, да не се обижда. Всичко е на майтап. Със сигурност не бих си търсил приятелка от това приложение. По-добре ще е да ида да се излагам някъде в бара и да ръся от моите тъпи базици. Може би някой ден фитнес манджа ще си намери приятелка и ще спре да говори за чекии. Но според мен това ще отнеме доста време. Не се записахме с никоя мацка днеска. Но успяхме да съберем 75 лея.
жените, без дори да ми обръщат внимание, могат да ме разорят. Напишете в коментарите за какво си заслужава да даря тия къси парички и ако сте нови в канала и искате да видите как се представям в OnlyFans платформата, може да цъкнете тук.